Ако ти избира, ти те ми клавира. Ти ти разима, направи Кола! Горе! Кока-кола, кока и сода. Тава панера! Дай! Моля! Така е! Като майстори! Майстори! Трактора ме гази, марното ме целува, сърца ме плешава. Гледай едно цеца, бе? Цеца, бе? Не, за разплака се. О, яко, яко. Това открива в YouTube. Това е много лошо. Познава целият Ямбулски край. Още снимаш ли? Айпъл? След малко е в интернет, брат. Жената ще каже, аз за твилите пратих там. Не, никой не ме праща. Аз пращам. Аз съм се пратил, съм изпратил. Много ми се гледам. Стига ти каза го сега. Не съм го казал. В някой друг момент, Не съм казал. някой друг живот. Черно море, братне. Черно море, напиши. Сега да ми дойде. Сега снимаме,